Здравейте хора! Аз съм Наско и вие сте с Nasco's Adventures. Наскоро, преди една седмица, направих най-успешния ми риболов на уклей, като се хванаха над 150-200 риби. Направо не мога да повярвам. Всяка една съм я вадил лично с плувка 1 грам. Кука 18 номер, вие си знаете монтажа, 0.18, 6 метров директен телескоп, знаете си го. Ако искате да научавате много интересни факти като цяло за риболова, за света и като цяло за всичко, може да се абонирате за канала ми, да оставите по един лайк. А сега нека започваме. Сега хора, само за перспектива, ето най-успешният ми риболов на уклей допреди, а пък ето го до сега. Наистина има доста разлика. Подобрил съм си рекорда 100-кратно. Освен това сготвих уклея, получи се изключително вкусен по нашата позната рецепта. Царевично брашно, червен пипер и сол. Така, ето сега и пускам бързо клипче. Хора, след час и половина чистене, най-сетне уклеят е готов. Ето, много добре го изчистих и е време за пърженето. Това беше видеото, хора. Показах ви моят личен рекорд за най-много хванати риби в един ден. Много хубав риболов се получи. Не забравяйте да пишете в коментарите идея за следващи типове риболови, да предлагате, да давате идеи. В коментарите също така оставете по един лайк, абонирайте се, споделяйте видеото, за да достигне до максимално много хора и всички да се кефим заедно. За сега сме на 11 абоната. Можем ли до края на 2024 да направим 100 абоната? Ще разберем. Това беше видеото, хора. От мен. Чао!